И здравейте хора, аз съм Skydown и днес играем Слендърмен четвърти епизод. Който и да е, не ме интересува. А сега влизам в стаята на Марто. Не, аз ще направя този път, защото... Е така, ще натискам аз да си реша кой мап да е. Ей, този. Знам къде е първата бележка, кампе. Ето аз цъкам. Ама моето парола също е едно. Ще видиш нагъм 9-6, даже аз ще я кръста. Ето сега ще видиш. Кратер. Крит. Аз ще крия в туалетни. Влез. Ти казвам. Но ще видиш. Чао. Като моите ли? Почти. Сега ще напиша как се казва. Хуй. Ма на латиница. И здравейте хора, аз играя днес Five Nights at Freddy's. Виждате, тук търсиме Slenderman. Това е Five Nights at Slenderman. Натисни апдейт и ще го откриеш. Да, хуй. Хуй. Ето го. Парола едно. Мап изненада. Ще плачвам пъка. Нищо пече. Пак ли са хубаве? Аз знам къде е първата бележка. Защото си до нея. Сега представяш ли си? Отивам. Бележка. Марто ме изнасили отзад. Хубаво съм. Победих. Ама мене ще ме дисконектне, защото ми излязаха тук реклами. На мен преди малко беше така, но... Аз съм сам, днеска да го... Не знам. Днеска си сам? Да. Окей. Аре, влезе, че спирам клипа. Даде ми даже и паричките. Туалетна. Незабавно. Ладно, направих си нов профил. GG. Марто, къде си? Трябваш ми. Марто. Пст. Марто. Тук виждам бележка. Бени. Ю. Бен. Някакво тук пусна рап музика. Марто, къде си бе? Тук има една стая, където има една сложена врата и има бележка. Преди малко я видях. До стаята там, където има газ. Марти. Ще погледна. Нама как е да поглеждам. Ама как е, мистер Чеф. Никъде не те видях. Шайс. Where are you? Вратата ръждясала ли е? Не. Бележката ми сега се върна. Да, ръждясала е, тук ще се върнах. Но сега си тъгна, защото някаква правата скъпаността е. Айде, тъгна си. Аре бе, то не може ли по-бързо, бе? С Хиксмен. Марто не може да открие трич. Доколкото видях, има едно легло, което стои така гандумче. Гандумчо! Колкото стана клипа. What the fuck me? Beat. А коя минута от играта? Кил.
Тан-тан-тан. Мъртво го нема, мъртво го нема. Колко намали, бе! На бележката пишеше Рим. Оптях. Аз съм тук в нас с газ и сега излизам. Но доколкото си спомням, там гледай всичките има като баня с плочки. Там ще откриеш. Аз ще помогна, искам да видя какво ли ще стане като откриеш всички бележки. Ела, има една в баня, има някаква бележка там да раздясала врата. Ще видиш като влезнеш в нея. Аз бях там първи. Но сега има бележка, не знам защо. Ела, искам да видя, аз си стоя в къса, да си пиша. Добре, помогни да ги изтрия. Къде си? Кажи ми къде си, да мога да дойда с нято убивам. Чакай също погледна. Да, виждам. А, видяхте и аз стой на едно място, стой на едно място. Е, сега ще дойда да ти помогна. Няма. Сколько? Сега ще помогна да видим какво ли ще стане, като печелиш, какво ще излезне. Но стой на едно място, не върви, моля те, за да мога да дойда. Ето те, виж. А в тебе ти си някакво келеш. Виж тук. Ох, ти ли ме избута? Да. Сега ще погледна. Гледам та. Ях ти краката. What the fuck? Само те гледаш без нищо. И ми излезна ръка. Чао. Разказвам на хората, чао.